Хора, въоръжена съм с дървена лъжица, с ще го изпусна буркан с мед и с 2 купи с джанки. Първо ви покажа моя уникален букет от билки. Прекрасен е. И сега започваме. Аз съм голям експериментатор. Казвала съм ви, че използвам мед, за да консервирам разни неща. И сега ще пробвам нещо, което до сега не съм правила. Да сложа джанки. Кисели са. И точно за това искам да опитам да направя с тях нещо, което е ферментирало и кисело, обаче и сладко, защото ще има мед за децата в горската школа Велико Търново. Това не беше много добър номер от моя страна, но сега ще си понеса последствията от моите експерименти, без да ме е страх, че ще се изложа. Нещо, което казах днес на 2 майки в отбора на будните родители. Децата имат право на своите грешки и те са голям подарък, защото само през грешките ние учим.